Добро утро от Куско, Перу. Този уикенд ще бъдем в района на Мачу Пикчу. Часът е 6:30 и след малко започва еднодневна екскурзия за мен и за моите родители. Показвам ви какво имам предвид. Тук е Куско, тук е Мачу Пикчу. Днес ще нощуваме в града под Мачу Пикчу, или Селце, не съм сигурна, Агуас Калиентес, като до тук не може да се пътува с кола, пътува се с влак, който може да се хване от тук. Така че планът за днес е да отидем до това селце и да хванем влака, който сме запазили преди около 2-3 месеца. За билетите допълнително ще ви разказвам. Като има автобуси, но ние решихме да го съчетаем с еднодневна екскурзия. Има два варианта, т.е. да пътуваме от тук или от тук. Препоръчаха ни този маршрут, с който ще пристигнем около 4 часа при влак. Така че ще ви показвам по пътя как са спирките и дали си заслужава, като цената за тази еднодневна екскурзия е 70 солес или около 35 лева. Първа спирка за деня е град Чинчеро. Пътува се около 30 минути от град Куско. Намира се на близо 4000 метра надморска височина, свещената долина на инките. Това е изключително красив район в Перу, където могат да се посетят много археологически обекти. Като за начало в Чинчеро е организирана презентация за текстилната традиция, с която се слави градът. Местни ни разказаха повече за вълната от алпака, както и боядисването й благодарение на различни растения и дори зеленчуци. На място имаше и животни, както и възможност да си купите нещо, например пончо. Почерпиха ни и чай от муня, който също като чая от кока помага при височинна болест. След това купихме билет за 70 солес, който важи за почти всички забележителности през деня. Първата е именно в град Чинчеро. Бил е важен център за инките, така че посетихме руини, които представляват масивни тераси, използвани за земеделие и срещу свлачища. При руините има и голям площад и красиви сгради, отличаващи се с колониална архитектура. От стария град се открива гледка към центъра на Чинчеро. При входа на руините има много сергии. Общо взето през целия ден имате възможност да си купите нещо за хапване, дреха или сувенир от свещената долина. Втората спирка за деня е на около 30 минути от град Чинчеро и се казва Морай. Това е археологически обект, който представлява кръгли тераси с различна дълбочина. Вярва се, че е било нещо като агрономическа лаборатория, тъй като тук инките са експериментирали с отглеждане на култури при различни микроклиматични условия. Например, има разлика в температурата и слънчевите условия на всяка тераса. Под терасите също има и сложна система за напояване. Мястото е изключително впечатляващо, а ако сте сами без организирана група, може и да се разходите по различни маршрути около терасите. След Морай посетихме друго интересно място – солниците при близкото селище Марас. Направихме кратка спирка при магазин, където дегустирахме шоколад с различни съставки, например сол, киноа, кока и местни плодове. След това, по доста стръмен път, където определено трябва да обмислят поставянето на повече мандинели, се спуснахме към самите солници, които са над 3000 на брой. За тях се заплаща допълнително 20 солес вход. Съвсем близко до входа може да видите естествен извор, а солената вода от него се разпределя по различните басейни благодарение на мрежа от канали. За солниците се смята, че са още от преди инките и са използвани не само за храна, но за мумифициране и търговия. В днешно време местни семейства ги наследяват и обработват, но научихме, че повечето сол е най-вече за износ, тъй като в Перу се купува по-често сол от Боливия заради по-ниската цена. Последва около половин час до мястото за обяд. Време е за обяд, като сме в един град и сега ще ви покажа бюфета.
При десертите има и мляко с ориз. Пише традиционен десерт в Перу. Тук има още десерти. Има царевица, има много картофи с всичко, което се сетите. Зеленчуци, пилешко месо, ориз, севиче също така, салати и супа. А така изглежда ресторанта. Аз си взех царевица, разбира се, картофи, няколко вида, а това е боб, между другото огромен е, и бисквитена торта и мляко с ориз. 45 минути след като обядвахме, посетихме Олянтайтамбо, отправна точка за пътуване с влак към града до Мачу Пикчу и също така известно археологическо място. Отново има масивни тераси. Тук обаче в най-високата част има храм на Слънцето и крепост. От високо се откриват красиви гледки към самия град. Входът към руините е включен към билета за 70 солес, за който ви разказах по-рано. Из улиците има много хотели, заведения и магазини. Споделям малко кадри с централната част, където може да видите много туристи и таксита. Аз обаче най-впечатлена останах от улиците в страни от центъра, които бяха изключително красиви, спокойни и уютни. Именно в Олянтайтамбо се сбогувахме и с организираната група за деня, тъй като те продължиха към Куско, а ние останахме за влака към Агуаскалиентес. Часът е 3:30, т.е. имам около 3 часа и половина до влака. Харесах си едно заведение в градчето, селцето, не знам какво е, но много уютно, има интернет, сега мисля да поработя малко. Ще ви покажа как изглежда заведението. Много ми харесва, че е изключително спокойно, няма никой. Вън също така заваля дъжд. Часът е 6:30 и съм се насочила към гарата. Не знам дали споменах по-рано, но до тук може да се пътува и с автобус от Куско. Отнема максимум 2 часа, доколкото разбрах. Така ще се върнем до Куско. Така че не е задължително да дойдете тук с организирана екскурзия. Единственото нещо, което пропуснахме, оставайки тук в града, е Писак, което е последна спирка преди връщане към Куско. Отново руини. Да, вече съм при гарата. Билетите за влака също ги взехме около 3 месеца предварително, заедно с билетите за Мачу Пикчу, като за влак има различни опции. Има цени от $50 до $120, в зависимост от това за колко часа, какво представлява влака. Има някои с по-големи прозорци, така че да видите повече гледки. За днес взех по-евтин билет, тъй като знаех, че ще пътуваме по-тъмно и няма смисъл да се взема някакъв по-скъп влак, но връщането ни е в по-скъпия влак, така че ще ви показвам гледки след 2 дни, т.е. в понеделник. Така изглежда влака. Ще пътуваме час и 45 минути, като има ограничение за багажа. Всеки пътник трябва да бъде с максимум 8 кг. Пристигнахме в Агуаскалиентес. Пътуването отне около 2 часа. Аз проспах абсолютно всичко. Не се виждаха гледки, разбира се. На гарата обаче има толкова много хора
И всички са тук за едно нещо, за Мачу Пикчу. Ще е интересно утре как ще е, но да, ще споделям. Пристигнах в хотела, това е стаята ми. Резервация направих преди 3 месеца. Наистина, когато запазих билетите за Мачу Пикчу, просто запазих нещо там да има и повече не съм гледала. Цената тук за нощувка е 50 лева на вечер. Имам си собствена баня, имам си и легло. Самият град, първи впечатления, хем е малък. Аз за 5 минути дойдох от гарата, а пък съм от другата страна на града. Но магазини имам чувството един върху друг. Но ще ви показвам утре и други ден. Имаме свободно време доста в Агуа Калиентес, така че ще имам време да разгледам града. И да, това е стаята ми. Има и, разбира се, доста ефтини места, също така за нощувка, като хостели. Аз, като си запазих стаята, дори не помня какво съм мислила, дали искам хотел или хостел, но със сигурност съм изненадана от цените тук. Както казах, 50 лева за нощувка, а това е едно от най-известните места по света. Така че, лека нощ! Аз продължавам с малко информация за утре, какво трябва да направя, да видя и така нататък. И да, дано времето утре е хубаво! 6 часа е. Какъв е планът за днес? Имам първо билет за рано сутрин да изкача едно връхче до Мачу Пикчу, след което билетът за вътре, за красивите гледки е чак в 1. Там ще се присъединят и нашите, така че сега отивам към автобуса за Мачу Пикчу. Тръгва от Агуас Калиентес. Взех билет вчера. Не е нужно да се вземе както за Мачу Пикчу месеци предварително. Купува се или на място, или онлайн от компанията. Ще сложа всички полезни линкове в коментар или в описанието на това видео. Обаче, вау! Това е опашката за автобуса. Затова всички казват да се дойде 1 час по-рано. Автобус има редовно, но просто опашките са грандиозни. Билетът за автобуса струва 12 щатски долара в посока, а пътуването е около 30 минути по доста стръмен и панорамен път. Както казах, добре е да дойдете при спирката в центъра на Агуас Калиентес около час и половина преди часът ви за вход при Мачу Пикчу, тъй като опашките са доста дълги. Автобусите са много редовни, през около 5-10 минути, а самият билет за автобус не е за конкретен автобус. Фирмата е една и съща, т.е. не трябва да гоните точен час на спирката. Между другото, не е нужно да пътувате с автобус. Има преход от Агуас Калиентес до входа на Мачу Пикчу, който отнема около час и половина-2 и е добре маркиран. За сега има облаци, пристигнахме при входа на Мачу Пикчу, като има различни опашки, в зависимост от това кой маршрут вътре сте си взели. За маршрутите в Мачу Пикчу ще обясня допълнително. Това е входът към Мачу Пикчу. Така започва маршрут номер 3. Леле, хора! Това са първите 10 метра и съм... Вау! И не се вижда всичко дори и съм... Виждат се лами. Вече съм на 20-я метър. Половин час по-късно и имам около 100 снимки.
Обяснявам ви разликата между различните маршрути в Мачу Пикчу. Те са общо 3, като всеки от тях има по няколко разновидности, така да се каже. В момента съм на маршрут номер 3. Той е в най-ниската част на Мачу Пикчу, съответно с най-малко панорами. Предимство е, че все пак включва разглеждане на част от руините. Също така, една от разновидностите му включва и сутрешни часове за преход до връх Уайна Пикчу, върха, който се вижда на всички снимки от Мачу Пикчу. Аз се спрях на него, за да видя още повече гледки. Самият преход е най-вече доста стръмни стълби и отнема около 45 минути в посока. Не бих казала, че включва опасни участъци, но забелязах хора с страх от височини, които на места не се чувстваха много комфортно. Маршрут номер 2 е най-известен, тъй като е в по-високата част на Мачу Пикчу, т.е. има повече панорами и включва разглеждане на всички важни части от самите руини. Маршрут 2 се разделя на А и Б. Единствената разлика е, че маршрут Б включва посещение на една по-висока тераса. Маршрут 1 се води по-скоро панорамен, тъй като включва гледки от високо, но не и разглеждане на главните руини. Цената варира между 70 и 200 солес, т.е. между 35 и 100 лева, в зависимост от маршрута, който си изберете. Имайте предвид, че билетите за маршрут 2, например, свършват доста рано. Аз моя закупих 3 месеца предварително. За закупуване на билети на място в Aguas Calientes ще обясня по-късно. Междувременно в описанието на видеото ще добавя карта на маршрутите и уебсайт за закупуване на билети. При самия връх Уайна Пикчу имаше много хора и все още мъгла, така че аз реших да изчакам около час-два, малко под него, с надеждата времето да се оправи и да видя Мачу Пикчу от високо. Подарявам ви тази гледка. Осем часа бях при началото на пътеката за Уайна Пикчу. Тук е входа. И на връщане, както и на влизане, така и на връщане, трябва да се разпишете. Сега е 11:40. Не мога да повярвам колко време прекарах. Мислех, че ще ми бъде скучно днес да чакам 1 часа, но горе си останах. Много беше приятно. И сега се връщам. Трябва да излезна от Мачу Пикчу и отново да влезна с другия билет за 1 часа. И чакаме се с нашите пред Мачу Пикчу. Бях там горе, вече се вижда по-ясно, но времето се разваля. Дано задържи още няколко часа. Известната гледка към Мачу Пикчу е от там. Това там е втори маршрут. Сега се връщам по трети обратно към изхода. Има трафик по пътеката. При входа има заведение с сандвичи, неща за хапване, питиета и също така има и тоалетна, струва 2 солес. Аз реших да се почерпя с един огромен алфахор, докато чакам майка ми да дойде. Баща ми се чувства много зле, така че той пропуска, ще бъдем само двете, за съжаление. Това е причината, защо никога няма да съм слабо гадже. Просто животът е твърде кратък.
Вижте за какво става въпрос. Уникално. Браво на аржентинците, измислили са най-хубавия десерт алфахор. Това вече е втория маршрут. В началото ни провериха, тъй като се разделя на първи и на втори. А втори е най-панорамния. Има доста стълби. В началото трябва да се качим около 20 минути. И от време на време спираме да ни разказва тук нещо. Сега, например, ни разказа, че почвата тук е донесена от града, където бяхме вчера, за да хванем влака, тъй като всичко тук е било скали. И също така има изградени канали, по които да идва и вода от съседните планини. No, un 90%, faltaba unos 10%. Изгря и слънце, така че извадих пончето, тъй като ако не се снимаш с пончо на Мачу Пикчу, просто не си бил на Мачу Пикчу. И вижте клетката. Имайте предвид, че има много екскурзоводи, които предлагат своите услуги. Може да си изберете един или при спирката на автобуса в Агуас Калиентес, или при входа на Мачу Пикчу, т.е. не е задължително да търсите екскурзовод предварително. Обикновено се събират различни групи на английски език или на испански и цената е около 50 солес на човек. Разходката по маршрут 2 с екскурзовод отне 2 часа, като ни обясниха повече за историята на мястото, как е открито, как са живеели хората тук и още. Например, градът се намира на около 2500 метра надморска височина, построен е през 15 век и изоставен през 16, но интересен факт е, че испанците така и не го намират и градът остава скрит за външния свят в продължение на стотици години и така до 20 век. Разделен е на религиозна, жилищна и земеделска зона. Обявен е за световно наследство на ЮНЕСКО и за едно от новите 7 чудеса на света. Маршрутите са винаги еднопосочни, т.е. не е окей да се връщате назад. Ако сте без екскурзовод, няма точен час, до който да сте приключили своята разходка, но все пак си отделете поне 2 часа и следете за последния автобус обратно към Агуас Калиентес, който в нашия случай беше около 5:30. Последни 5 минути и заваля. И казвам начало на Мачу Пикчу. Обратно в Агуас Калиентес, но вали доста дъжд, така че се прибирам и после може да излезем на вечеря да полеем успешния опит за Мачу Пикчу. Показвам ви какво имах предвид, че магазините в Агуас Калиентес са един върху друг. До пазара е и ЖП линията. А моят хотел е на няколко преки от тук. На мен градът ми харесва изключително много. Радвам се, че днес оставам тук и утре сутринта ще имам време да разгледам града. Просто е толкова малък и същевременно има толкова много неща. Едно върху друго. ЖП линии върху планина отгоре, пазар, улица до ЖП линията. Градът ми харесва. Малко си починах и сега излизам навън на разходка с майка ми. Мога да ви кажа, че тук бих могла да остана една седмица, въпреки че градчето е супер малко. Всички казват, няма какво да се прави. Има нещо в атмосферата на града, което просто е магично, наистина. Тук е една от спирките на влака, така че предполагам всички чакат за него. Часът е около 5:30-6 и ресторанчетата, магазините, всичко
Всичко направо бълва живот и настроение. Мисля, че просто всички, които днес се качиха на Мачу Пикчу, малко или много видяха това, за което са дошли, така че не знам, и аз съм в хубаво настроение, и града е в хубаво настроение. Mi ще стриме прямо хайде. Градът, грубо казано, може да се раздели на две части, които са разделени от реката. В западната част е центъра на града, както и има туристически информационен център, много ресторанти и църква, а от източната част е пазара. От към шопинг, Агуаскалиентес със сигурност повече ми хареса от Куско. На първо място тук не се усеща този натиск от местни, които постоянно ти предлагат екскурзии или сувенири, както и самите дрехи и бижута из пазара ми се сториха по-красиви. Места за настаняване, хапване или пък сувенири има навсякъде. Ресторантите изглеждат модерни и уютни, а от към храна обикновено се предлагат както местни ястия, така и пици, бургери, спагети и други. В центъра на града е и Министерството на културата, където ако не сте си взели билет за Мачу Пикчу, може да се редите на опашка за останали възможни билети. Всеки ден хора идват тук рано сутрин и се редят цял ден, надявайки се да получат, и обикновено се получава, но все пак няма гаранция, затова е препоръчително да се вземе билет месеци предварително. Понеделник е и излизам за една последна разходка в Агуаскалиентес, така че по пътя ще ви показвам различни части от града и какво ми е направило впечатление. Също така полезна информация, която може би до сега не съм включила в това видео. Още полезна информация, която бих могла да споделя за идването до тук. Има два известни прехода – Инка Трейл и Салкантай Трек, които отнемат около 4-5 дни и при последния ден разглеждате Мачу Пикчу. Много агенции в Куско предлагат организиран преход с група и водач, така че не се притеснявайте, ако ви звучи интересно, но нямате опит. Аз лично идните седмици планирам втория преход Салкантай Трек, тъй като маршрутът се води по-ненатоварен. Също така, на запад от Агуаскалиентес има още една спирка на влак – Хидроелектрика. До там може да пътувате с автобус от Куско, но е по-дълго пътуването, а от Хидроелектрика да пътувате с влак до Агуаскалиентес или да ходите около 2 часа по почти равна пътека. Това със сигурност е по-бюджетен вариант в сравнение с пътуването с влак от Оян-Тайтамбо. За финал ви показвам църквата в центъра при Агуаскалиентес. Връщам се обратно към хотела. Нямам никакво желание да се тръгвам, но влакът е след около 45 минути. Този път е по-скъпия влак, който струваше около $120 на човек. Ще ви показвам за какво става въпрос, за да направите сравнение с първия влак, който не снимах особено много, тъй като го проспах. Но все пак. Така изглежда гарата. Има кафе. Гледката отново е жестока. И след 5 минути се качваме на влака. Така изглежда влака. Може да си поръчате нещо във влака, цените обаче са страхотни. Например, един сникерс е 8 лева. Какво ще има? Има чипсове, бира,
И, например, една бира е около 10 лева. Билета е включена напитка, може да е чай или вода и също тези нещица. Има бисквитки и бомбончета от кока и шоколадче. Поканиха нашия вагон на културна програма. Сега ще има музика. А тук може да се снимате. Пътуването до Оянтай-Тамбо отново отне около 2 часа и дори включваше модно ревю, така да се каже. При пристигането на гарата има много автобуси, маршрутки и таксита, които предлагат транспорт обратно до Куско. Ние се спряхме на такси само за нас тримата и цената за 2 часа път до Куско беше общо 60 лева. Отново при хостела в Куско искам да споделя своите общи впечатления от уикенда. Много ми хареса Агуаскалиентес, много ми хареса Мачу Пикчу. Бях доста скептична, защото очаквах да има много туристи, да е направо неприятно, но беше много хубаво. Надявам се, че видеото ви е било интересно и полезно. Ако искате да посетите Мачу Пикчу, имате още въпроси или пък сте били вече тук и имате допълнителни съвети, може да споделите в коментар, ще се радвам да си поговорим. И така, до скоро от Перу!